то е Елкавет Димов. Имаше само някакви такива тънки цигари Карелия Лайт на 27 евро стека. Ама... Его, той си готви пича. Елкавет Димов. Говорихме си 10 минути. Каза, че там на паркинга има още един българин с Е-регистрация, ама той може да е грък, щом е С-регистрация. Ето тук съм спал на това кръгово миналото лято. Ето тук бях спрал така десно вътре в самото кръгово. Нямаше къде. Руса кака в добус. Не знам дали знаете, във Франция какичките съдат е така с микробуси. И който е много назор, ходи там по караваните. Колко бокуци си изпърляли тук. Това племе няма управлия шофьорското. Но е тъпо, нали бандата? Con tu rabia y confundiste tanto amor que te entrega.
тук сме на 104-ката, посока с едно от шестицата, да обикаляш от десната страна Париж нагоре към единицата. Само че аз по двойката ще излеза, там ми е адреса некъде. Всъщност аз още не съм си видял къде ми е адрес. Само го въвелох в навигацията, погледнах каква посока да гона. Да. По двойката национала. На може би 50-60 км от Париж. 50-60. То в момента сме на сигурно 30 км от центъра. По права линия, ако се тегли една права линия навътре, може би Айфеловата кула е на 30 или 40 км от тук. Париж е огромен. Това не е София, не е Пловдив, не е Варна. Не знам колко милиона живеят в Париж, ама то е огромен, огромен. Ти си трудно, много ме кефят как им светят отстрани в броните габаритите, такива продълговати. Много е красиво тук. Джага уникален. Субарто, какво е злостно отпред? На малко причина Ford Focus, точно тоя модел. Миналото лято е тук на 104-ката,
Само че от горната страна на Париж е така включване в пътя, аз си карам с едно Volvo бях и един с някаква малка кола, нещо от рода, не такова Clio, Fiesta, Corsa, някаква така мъничка, беше бяла. Само я видях в огледалото как е така все едно ония с синята кола, къде се включва отпред. Само че тук продължава лента, там директно се забиваше в това. И то отдава газ, аз го виждам в огледалото как яко ме настига. Само се чуе едно хх, той в гумата задната се удари. И като по филмите направо в огледалото го видях как лети във въздуха през мантинелата. Какво остана, дали остана жив? Аз изобщо не спрех, продължих си. Дали остана жив, дали се отрепа. Тук много другирани пияни ход карат. Париж е най-голямата измът на Франция. Само негри, араби, цигани. Роми да, роми, не цигани. Как беха? Роми ли беха или цигани, Ванда? Че от защита на правата на човека ще вземат па да му обвинят в дискриминация. Сама си спра. А, каква е това арабска? Милото клипче. Ай, бандата. Много весело и умнат. Много готин уикенд да имате. И да се пазите.